Ora, assalamu alaikum. Mindset, ако вие кликнете следете пасто, който следете пасто долу и се абонирате за канала на Геймър, али сте директите. Има нека положение се харесват в мъже. Първо, Фиренце, личност, увереност, наречено безразбърност, което означава, че се оставят на мъжете, които са по-надежни, по-стабилни, да не са много елегантни, защото жените не обичат много арогантност. Друго фиренце, чувството за хубаво, чувството на самоденство си социални умения, които лесно ги разсмееш по мястото сериозен начин. Друго фиренце, емоционално способност да слушаш и конкуренция, което означава да слушаш постоянно показват, да ги контролираш, да се контролират реакциите, да ги работи. Друго фиренце е добростта, уважението, само през други хора, не само с нея. 2. Характер и ценност, отговорност на отговорност и амбиции, на останалите мъже, като по-прекрасни за покупни отношения. Друго фиренце е отношение честност, което е доверие, които свършва предвичност, друго фиренце е в живот, интереси и цели. 3. Външовик, но не само. Фиренце поддържана визия, чистота, стил, грижа за себе, което се поддържа всеки ден и как си това нататък. Друго фиренце, навикан цел, стой, контакт и спокойствие. 4. Уважение правителство да е чуване семейно. Друго фиренце, малко известно внимание и пространство. Друго фиренце, силна социална житейска. И 4. Интересен факт. Тя вия 2, 3, 4, 5 различия. Тя разлика според света. Другата рече е кратко ключово външна харизма има по-голяма за връзка, характер, само поведение стават най-важни. 6 би добавя от мене. Друг интересен факт. Жените искат да са чувани, да ги разсмееш по някакъв начин, да ги мотивираш, може да направиш нареченото, да покажеш някакви неща, или да ги разсмееш, може и други работи, зависимост какви са, или точно хубаво и други неща, които те изискат. Вид хумори, дечуване, отношение, да оказа да се сериозност, да си сериозен към нея, не само защото, но и трябва да бъде разбрана. Ако вие кликате следете пас много, ако вие кликате следете пас много, абонирайте се за канала на Алексин Геймър, и Александър. И това от мен и се абонирайте и коментирайте видеоклипа и това ще от мене и благодаря.